Здравейте, приятели! Казвам се Васко, любител овощар от няколко години, 5-6, се занимавам с овошки. По наследство имам едно място тук. Намираме се в село Катрище, област Кюстендил. Отглеждам плодове за лична употреба и искам да имам от всичко по-малко. Съответно съм посадил череши. Сортовете са Ван, Бинг и Сумит. 3 сорта. Около 20 дръвчета са. Имам плододаващи, имам млади дръвчета от черешите, които са на 3-4 години. Още не са почнали хубаво да раждат, но съм им пробвал плода. Също така круши, ябълки, дюли, сини сливи. Сега не знам от производителя ли е, от мои грешки ли е, понеже все още се уча. Чета. Доста материал съм прочел за овощните дръвчета, за характера на дръвчетата, условия, какво обичат, каква почва, каква тор, какви грижи през годината се полагат. Но има много загуби. Даже тази година, от 5-6 години никога не съм имал проблеми. Тази година явно сме завъдили в овощната градина и зайци. Имам 3-4 дръвчета, явно са много вкусни, са привлекли зайци. Та ще пробвам да ги спася. Частично им е свалена кората. Ще пробвам с овощарска замазка да ги запечата. Явно върта не ги е спряла. Есенното въросване не ги е спряло. Сега, вчера съм подготвил 16 дупки. Имам да посада 16 дръвчета. 24 часа преди посаждането съм подготвил дръвчетата. Опреснил съм корените, имаше наранени. Пак казвам, от различни производители съм ги поръчал, за да видя и качеството, да знам за в бъдеще от кой разсадник може да се взимат. След опресняването на корените съм ги поставил във вода и днес трябва вече да ги посадиме. Дупките съм ги подготвил 70 на 70, дълбочина, широчина. Имам тор от миналата година. Един комшия гледа крави. Изпръхнала е хубава. Така че ще умешам тор с земя, ще поставя дръвчетата, колчета, ще ги вържа. Ще направим и първата резидба и ще ви покажа после крайният резултат. Понеже не мога да снимам и да работя, след малко ще ви покажа дръвчетата и после ще направя видео вече, когато всичко е готово. За сега това е от мен, приятели. Успех на всички и до скоро!